Няколко дни в студиото ни вашият колега Димитър Попов от Асоциацията на туроператорите каза, че българите се страхуват да ходят на нашето море заради евентуално замърсяване от язовир Каховка. Вие наблюдавате ли спад в туристите по нашето Черноморие? Изобщо има ли такива притеснения сред хората? Аз смятам, че няма такива притеснения сред хората. Туристът е изключително устойчив на всякакви атаки, защото ние почти всяка година в началото на сезона се сблъскваме с такива информации. Миналата година, ако си спомняте, бяха мини, преди няколко години имаше акула, преди това имаше някакъв цъфтеж на планктона и винаги някакви такива заплахи, нали, които са фалшиви новини, нали, ако така мога да кажа. Но хората, които инвестират в пътуване, те не инвестират само в пътуване, те инвестират в контакти със свои близки. Фактически самото пътуване през лято, това е компания от хора. Дали в семейен формат, дали група семейства, дали някакви други. И тази инвестиция е доста сериозна. И тя е доста добре, как да кажа, претеглена от организатора на събитието. Този, който е инициатора на тази среща или на това пътуване. Главата на семейството или, как да кажа, центъра на компанията. И затова всички тези неща се оглеждат. Има много информация, разбира се, която се получава странично, но съвсем ясно откъде идват тези фалшиви новини, така че като цяло това беше игнорирано. И съответно продължаването на наливането на информация, видите ли, има едно, второ, трето, според мен не влияе на туризма. Не е влияло и в предходни години. Тоест това лято спад на туристи не можем да отчетем? С такова основание не, защото нали се получиха и информации, че има анулации на резервация. Само че за да има анулации на резервация, трябва да има основание. И понеже, когато става въпрос за връщане на пари, нещата са доста сериозни, няма съд в Европа, който да присъди връщане на сума с основание замърсяване на Черно море. Защото няма как да докажете такова замърсяване с къвто и да документ, от която и да е официална организация. А има ли анулации? Ми няма, ама не може да има с това основание. Да. Значи кажи, болен съм, баба умря, нали, на различни други случаи си измисли. Обаче не това, нали, защото не можеш да го документираш и не можеш да го докажеш. Полска